Войната в Украина вече е в една по-сериозна фаза след 45-я ден. Вие сте с предаването Паралакс, където разглеждаме най-важните теми, които вълнуват българското общество през изминалата седмица. Продължаваме да живеем с трагедията в Украина, с тази кървава война. Темата днес е: властта не прави почти нищо, освен празни приказки, но много, много празни приказки за Украина, съчувствие, ние ще направим това, ние ще направим онова, подкрепяме ви и прочие, но реално не се прави абсолютно нищо за тази страна. Защо? Ами няма никакви санкции, които България конкретно, нашата страна, налага за Украина, а също така и не сме направили никаква доставка за оръжие на тази страна. Така че властта към Украина в момента е много приказки, малко действие. Мои гости днес в предаването са журналистката Рая Топозакова. Здравейте, много се радваме, че сте при нас. Здравейте. А също така и представителя на НФСБ Силна България от Кремиковци, край София, а именно Милен Йорданов. Добре. Вие забелязвате ли, господин Йорданов, извинявайте, че не ви давам думата в момента, но забелязвате ли, господин Йорданов, че съм напълно прав в тези мои разсъждения и изводи, които правя, че в момента политиците у нас много говорят, всеки ден говорят за Украина, обаче в крайна сметка нито има санкции наложени, конкретно от България, нито пък сме изпратили оръжие. Цялото това говорене е само за вътрешна употреба. То цели тук да се обработва електората вътре в България. Реално няма никакви действия. Ние забелязваме това говорене по всички теми. И то не от вчера, от войната, както почина. То още при това по икономически и социални теми. Просто говори се, фърля се прах в очите на хората. Реално нищо не се прави. Или по-точно правят се неща, които не би трябвало да се правят по закон. Това, аз, например, мисля, че това да се бойди с един паметник в жълто и в синьо много-много не прави помощ на украинците, защото там реално умират хора. Дори и в този момент, в който тече това предаване, бомбите, ракетите, мините падат върху украинските защитници и те губят живота си. Само преди една-две седмици официалният брой загинали украинци са около 30 000, сега може би са вече и 45 000 човека. Така че много приказки без вършене на никаква работа. Вие сте така работник, човек, който всеки ден с ръцете си изкарва хляба. Какво означава това много приказки без вършене на конкретна работа? Те приказват такива приказки, които да се харесат на хората, за да могат да прикриват разграбването на държавата, което тече в момента. Това е положението. А вие, госпожице Топозакова, нещо ще кажете ли? Вие сигурно вече са ви проглушили ушите с всекидневните включвания от сутринта до вечерта. Сутрешен блок, BTV, Нова телевизия, Национална телевизия, след това предавания, втори предавания, трети предавания, следобедни предавания, новини. Всички говорят за Украина, но само говорят. Аз ще се възползвам от това, което казахте, господин Ангелов, във връзка с това, че медиите малко или много спекулират с информацията, която доставят до крайните зрители, защото знаем, че по време на война пропагандата е едно от нещата, които най-силно се използва, за да влияе върху масовите хора. Така че определено със сигурност нашето бездействие показва първо това, че ние сами не можем да вземем отношение в това какво е нашето мнение и каква трябва да бъде нашата позиция и всъщност какво ние искаме и търсим. И също така това означава, че ние по никакъв начин не сме достатъчно информирани за световният конфликт. Да. Господин Йорданов, вие знаете ли, че има няколко доброволци българи, които в момента се бият в Украина? Един от тях от една партия в десния сектор се разкри кой е, но аз така имам много вътрешна информация, че има и други, които се крият и те се бият на страната на Украина. Според вас, за да отиде един българин да защитава Украина в момента, той какъв човек е? Тук какъв човек е трудно да се каже, защото българин да отиде да се бие някъде на чужда територия, това би следвало да става само с санкция от държавата. Тези хора, които са поели риска и са отишли там на собствена глава да вземат участие,
Обикновено така се процедира в чужестранните легиони, набират се хора с съмнителен контингент, предлагам се закрило от закона и се пускат там като пушечно месо. Проблема, който възниква тук е, ако евентуално някой от тях утре бъде пленен, българската държава няма да може да го защити от една страна и друго, че престъпленията извършени от български граждани, независимо на чия територия, се преследват от българския съд. Да. Тук трябва много да се внимава в тази ситуация. Нали, хора много има, които искат да се включат, но има закони, които не трябва да се престъпват. Между другото, ситуацията в Украина в момента, която е наистина трагична, за пръв път от Втората световна война в на територията на континента Европа има такива зверства и чудовищни престъпления срещу човечеството, които са невидяни до сега. Глад, мизерия, ядат кучета, хората пият вода от фонтаните и от капчуците, липсват лекарства, хората се крият по мазетата в продължение на месеци, дори един месец ти да живееш в мазето, да не смееш да се покажеш на двора, за да не те застрелят. Има случаи на мъж и майка му, които майката ня е болна, предполагам от някакво хронично заболяване, свързано с сърцето или друга причина, и са решили в един момент да отидат да потърсят лекарства и са започнали да стрелят по тях, и мъжът е бил ранен по-леко, а жената е била оцелена в гърба. Но това пряко ни касае не само по тази причина, като част от европейския континент, а също така и защото има две големи масивни популации на българи в Украина, около Болград, на още едно друго место, където живеят наши сънародници. Как се отнасяте към тях, господин Йорданов? За тези зверства, които се извършват на територията на Украина, това не е изненада за никой. Навсякъде, където е стъпил руския бутуш, винаги се стига до едно и също. Зверства, глад, няма да припомня за Гладомора, за Катин, за българската диаспора там, която е в Украина. Да, те са етнически българи, но те са граждани на Украина и въпрос на дълг и чест е те да защитават своята родина. Да. А вие, госпожо Допозакова? Аз това, което мога да кажа, че в крайна сметка нашата липса на позиция, за която говорих преди малко, се отразява и на нашите сънародници и етнически българи, които живеят в рамките на държавата Украина. И ние не трябва да забравяме, че всъщност тези хора са част от нас и те са с българско самосъзнание, ако не по-голямата, ако не всички от тях, то поне по-голямата част. И всъщност това, което трябва да направим ние, е не да се колебаем между няколко избора и да не взимаме никаква позиция, а да застанем в крайна сметка в отношение на това, което се случва, и да преценим кое ще бъде по-добре за нашето собствено бъдеще, както на нашата държава, така и на българите зад граница. Виждам, че внимателно слушахте думите на господин Йорданов. Може би искате да му зададете някой въпрос по-конкретен. Да, това, което бих искала да се възползвам всъщност от качеството си на журналист, господин Йорданов, е да ви задам следният въпрос. Смятате ли в крайна сметка, че тези няколко наши сънародници, които биха отишли в рамките на Украина и там, където се водят военните конфликти, можем да ги смятаме за... може да смятаме тези действия за наша държавна измяна, при положение, че ние дори не сме взимали решение на коя страна заставаме. Както виждате, има голямо разделение в нашето общество. Сложен въпрос, но господин Йорданов ще отговори. Въпросът е доколко тези хора наистина са отошли там, за да вземат участие във военните действия. Кои са тези хора? Каква е основната им цел, за да отидат там? Има, може би, от някои от тях са представители от Крим и контингента, които търсят там евентуално спасение от евентуално някакви преследвания.
Но въпросът е много сложен. Тук трябва юристите да ви отговорят точно как стои от правна гледна точка. Да... Между другото, извинявам се, че ви прекъсвам, но е възможно да имаме българи, които се бият и на страната на Русия, не от страната на конкретно на професионалната руска армия, а на милициите на ДНР и ДЛР. Да, това са Донецката народна република и Луганската народна република. Където, между другото, там са малко по-сиви нещата. Почти всеки, който желая в момента с оръжие в тези нови републики, които са непризнати от света, а признати са само единствено от Русия. За Украина те се водят области. Там, евентуално, биха могли някакви българи да участват с оръжие в ръка, с калашници. А също така искам да кажа, че ние не трябва да стоим безучастно и никой не седи безучастно, особено в това време на медийното време, защото след 2000-та година светът се превърна в едно голямо село чрез постоянната информация, която тече по социалните мрежи, по телевизиите, дори на живо. Имаше и преки излъчвания дори от фронта в Русия. Човек може буквално за секунди да види какво се случва там. Така че ние не можем да стоим безучастно. Както на времето Европа, между другото господин Родонов, Европа не е стояла безучастно към априлското въстание. Тогава информацията е била много по-оскъдна, но да си припомним за Джануария Смагахан, който е описал зверствата за потушаването на априлското въстание. И именно чрез тези свидетелства Европа става по-съпричастна, така съпреживява трагедията на кланетата. Така че начина по който ние реагираме сега би могъл да се сравни с начина по който западния свят и Русия се реагирали по време на априлското въстание. Може да се направи подобен паралел, само трябва да се уточни, че тогава в Европа грамотността е била около 30-40%, т.е. тази информация е достигала само до елита и до грамотните европейци. Останалите не са разполагали с подобна информация. В днешно време гледаме, че всички заливали информация от всякъде и благодарение на този поток, това море от информация, вече всеки става специалист по всичко и коментира, и взима решения, и така. Да. Това е разликата. Връзка с това, което казахте, господин Ангелов, бих желала да ви допълня. Всъщност, нашето отношение към конфликта Русия-Украина определя отношението на останалия свят към нас. Да. Сега най-важното, което трябва да се каже в последната част на предаването, е, че в тези действия, които съм описал в заглавието, може да се сложи най-важното действие, именно даването на оръжия. Съединените американски щати, Германия не се свенят да дават оръжие на украинците. САЩ обявиха, че става въпрос за няколко стотин милиона долара, включително противотанкови ракети Стингър, дронове, които са дронове камикадзе, различна друга техника, каски, бронежилетки и така нататък. Защото онова, от което се нуждаят най-много украинците, за съжаление в момента, това са оръжия, тъй като им липсват дори и патрони. САЩ, например, им дават 50 милиона патрона като дарение. Но, господин Йорданов, вие така в миналото предаване, сега участвате за втори път в миналото предаване, казахте, че сте готов дори да вземете калашник, да вземете оръжието и да защитавате България, да дадете живота си за България, но ако нямате въоръжение, какво може да направите? Нищо не може да направите. Защитата на родината може да става по много начини. Някои хората с вили и с коси са ходили. В смисъл, ако няма оръжие, ще правим барикади и т.н. Но в случая вашия въпрос е по-точно как да се ситуацията се съотнесе спрямо защитниците в Украина. Аз и предишния път казах, нашите реалните български възможности да подпомогнем като производител на оръжие, да изпращаме муниции за руското оръжие, което е на въоръжение в украинската армия. Това говорим различни
калибри, патрони за автомат калашник, за различните модификации картечници на калашников, нали, за зенитни картечници, за снаряди, гранатомети. И това е което реално можем да помогнем. В края на предаването, господин Йорданов, да ви попитам, според вас Украйна има ли шанс не да спечели войната, а някакси да неутрализира атаката и да излезе победител в ситуацията? Има ли въобще някакъв шанс Украйна, според вас? Ако цивилизования свят я подкрепя, Украйна има шанс. Надеждата умира последна. Да. Може би ви искате да зададете още един въпрос, госпожо Козакова. Да, аз бих искала да попитам господин Йорданов по повод предния въпрос. Как намирате нашето отношение, което всъщност изразихме официално, по повод подкрепянето военно на Украйна? Не го ли намирате за малко излишно това оправдание, че първо разполагаме с много малко и второ с много стара техника, за да я даряваме, още повече, че самите ние няма с какво да се защитаваме? Това е хвърляне на прах в очите. Ако искаме, ако наистина имаше реално искане от правителството и от българските политици да се подпомогне, можеше да бъде договорено някаква форма на бартер, ние да предоставим старото ни съветско оръжие на украинците, които могат, нали, веднага да почнат да го използват, а да ние да получим в замяна, евентуално да си доплатим някакви по-съвременни оръжия и технологии. Да. Аз, между другото, вече може би повече от 2 години не гледам българските телевизии, Нова телевизия, BTV, защото не искам да се самоизмъчвам, да се самонаранявам, да ми заливат главата с пропаганда още от сутринта. От сутрешния блок се започва 6-7 часа и вече започват тежки теми за самоубийства, за войната, за трупове, за различни такива военни престъпления и прочее. Не гледам българска телевизия, но поне това, което се вижда в социалните мрежи, поне го разбирам, че кой ли не се изреди вече да дава мнение за ситуацията в Украйна. Военни експерти, Надежда Михайлова се изказа, Соломон Паси, втори, трети, пети, може би над 200, 300, 400 експерта вече са си дали мнението за войната в Украйна, а това много натежава на психиката на хората. И в един момент вече на хората им омръзва, писва им да се занимават от сутрин до вечер с Украйна, само приказки, както съм описал в заглавието на темата, приказки, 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 а действия малко. Или ще предприемат някакви действия, или да стане ясно, че действия няма да се предприемат и малко да ни поотпуснат хватката около шията, която се нанасят с тая медийна пропаганда и медийна бухалка, именно BTV, Нова телевизия, Националната телевизия от сутрин до вечер да ни занимават само с Украйна. А и още повече, че има една интересна китайска поговорка. Преди да тръгнеш да оправяш света, 3 пъти обиколи собствената си къща. Тоест в България има много-много неща, които трябва да се оправят и все по-лошо става сега заради ситуацията, поствоенната ситуация. От Европа дават някакви пари, но аз бих препоръчал на властите, на Кирил Петков и на останалите, ако само ще говорите за Украйна, по-добре замълчете или направете нещо, или да се започваме да започваме да захващаме вътрешните проблеми на нашата страна. Ето, например, очаква се до края на годината хляба да стане 2 леви 50 стотинки, 3 лева. Очаква се горивата да скочат. Не знам как ще реагират хората на бензин 3 лева, 3,50, 4 лева. Може би едно последно изречение от вас, господин Йорданов, в този смисъл? В перспектива нещата за България не са розови. Ето, днеска на борсата цените на зърното са около 360-370 евро на тон. Така че всеки може да си направи... Това увеличение ли е? Да, увеличение. Примерно преди половин година е варирало около 190-200 евро на тон. Да. Много ви благодаря за участието и на двамата. С госпожица Топозакова ще продължим във втората част, когато на нашата линия ще бъде Доброслав Иванов от Сливен. Останете, само след няколко минути ще продължим разговора.